И така, отново пресига един много специален поздрав лично категорично от Сашо, като иска да поздрави своя шурек Галин. Така, айде текела с чако сутринта. Така, айде текела с чако сутринта. Kız kadırla, güzelim seni için çalma beni. Kız kadırla, seni zindeni, senin için çalma beni. Така, айде текела с чако сутринта. Така, айде текела с чако сутринта. Стаско модна почва в този час. Хайде, брат ми, да се прави мармала. Аз е проблем, ще те шибам всека нощ и ден. Хайде, Галине, качай ти с мен. Стаско модна почва от сега. Хайде, брат ми, да се прави мармала. За мене не проблем, си да носи ден. Стига Сашо и да си до мен. Хайде всички сайда, зингир, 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 лаке, лагер, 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 туке. Зингир, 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 лаке, лагер, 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 туке. Най-отпред, за късмет, най-отпред, с Мерцедес. Лей, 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 лей. Мамо мила майчице, ето вас си е късмет. Господ винаги с теб, а ти най-отпред. Мамо мила майчице, ето вас си е късмет. Господ винаги с теб, а ти най-отпред. Айде, брат ми, айде ихти, зенгер, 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 лакер, лагер, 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 туке. Айде, Сашо, айде, брат, зенгер, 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 лакер, лагер, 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 туке. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Гимнастика, ще правиме сега. Гимнастика, чак до сутринта. Гимнастика, ще правиме сега. Гимнастика, чак до сутринта. едно, Две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Гимнастика, ще правиме сега. Гимнастика, ще свъркаме сега. Гимнастика, ще правиме сега. Гимнастика, ще свъркаме сега. едно, сак, сак, две, сак, сак, три, сак, сак, четири, сак, сак, пет, сак, сак, шест, сак, сак, Седем, осем. Гимнастика, ще правиме сега. Гимнастика, чак до сутринта. Гимнастика, ще правиме сега. Гимнастика, ще свъркаме сега. И така после продължава много специално, лично, категорично от Ихти Дракона за всички дракоскокачки.
58-63 Сурайката Плевен. Поздрава много специално от Росен Сладкия за Сурайката, за първата прахосмукачка. До сутринта